Сега ще ви покажа моя начин за новогодишни пълнени чушки. Чушките се накисват в хладка вода за 30-40 минути докато мекнат. Това е хладката вода от чушките, които киснаха. Виждате как се отцветила. Тук е целият вкус. Каймата е мое производство. Джолан, свински гърди, бут. 3 вида месо, качествена кайма, качествена храна. За килограм кайма 180 грама ориз. Необходими продукти: 1 морков и глава лук, една консерва домати на купчета, маслиново масло, редосан морков, чайна лъжица сол, когато лукът стане стъклен, добавяме ориза, когато ориза стане стъклен, добавяме 180 мл вода на умерен огън, слагаме капак. Когато се изпари водата, добавяме половината консерва домати, 50 мл вода, чайна лъжица захар, за да премахнем киселинността на домата, чайна лъжица чубрица, черен пипер на вкус. През цялото време бъркаме, докато ориза поеме домата и се изпари течността. Отстраняваме от котлона и оставяме, докато напълно изстине сместа. Добавяме към суровата кайма вече изстиналата смес. Бъркате добре, докато каймата поеме ориза и стане по този начин хомогенно. Киселото зеле, комбинация с сладка суха чушка, се допълват страхотно. Нареждаме по този начин сърмите на дъното и чушките. Който обича люто, може да си напълни така като мен и люти чушки, сухи. Килограм вода, тази, която престояха сухите чушки. Добавяме към течността и останалите домати, щипка черен пипер, щипка чубрица, 2 лъжици олио. Варим 2 часа под капак на умерена температура. Ето ни отново 2 часа по-късно. Време е да направим заливката. С помощта на черпака отделяме 200 мл бульон. Три жълтъка. Разбиваме. Добавяме прясното мляко към 3 жълтъка. Загряваме тиган. Разтапяме 100 грама масло. Към разтопеното масло прибавяме 3 лъжици брашно. Към брашното добавяме бульона от чушките наведнъж, за да не стане на буци. Добавяме прясното мляко с жълтъците. Консистенцията трябва да е ето по този начин, като боза. Не трябва да има никакви бучки. Добавяме сместа и трябва да заври още 1 минута. Ето по този начин трябва да се получи заливката.
с консистенция на боза. Внимавате да няма бучки, да няма пресичане. Ето това е крайният резултат.